помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Лесно ли се работи с маркуча? С маркучите винаги е лесно. Смисъл? Ни смисъл, винаги е лесно, сега вие буквално. Добре, само външно или вътрешно или всяко почистване предлагат? Всякакво почистване. Смисъл, ти си работиден, се притеснявай. Има ли някаква опция, примерно, да влезем вътре с маркуча и ти да си почистиш и да си говорим на закрити врати? Ами, мисля, че ще трябва да има по-голям бакшиш. Бакшиша няма проблем, а не е ли по-еротично, ако се понамокрите? Ще се понамокрим, чакай, ние преди малко сме започнали и те първо имаме много да се мокрим. А вие сте втората смяна? Ние сме първата смяна, която си чака паростройките след малко. Е, сега ще видиш с паростройката. Кое е по-трудно, да се мокре или да се подсушава? По-трудно е да се подсушава. Защото не е удобно. Не се ли притеснява, че може да стана така доста катастрофи заради вас? Едва ли ще станат хора така добавно? Едва ли ще стане катастрофа? А що сте 11? Защото е един футболен отбор или поради друга причина? Защото е един футболен отбор. Кой ще стане европейски шампион? България ли? България. Мисля, че не участва. Европейски шампион, кой ще стане? Не знам. Португалия! Португалия! Турция! Ако стана, ще черпиш. Харесва ли ти една чисто мъжка професия? Да, много ми харесва. Даже ако шефът, който седи ето там, ме уволни, ще дойда тук и ще работя като миячка. Няма с толкова крехка и славичка, ще направиш едни бицепси, трицепси. Абсолютно да, въпреки че сега се справя с паростройката, мисля да понаправя малко бицепси. Къде ще бъдете? Това е първото, доколкото знам. Другите къде ще си, още не се знае. Още не се знае. И те ще питат, не се ли притесняваш така покрай вас, може да станат доста катастрофи? Ми защо да стават катастрофи? Защото доста ви заглеждат. Да, но всички спират. Като се постопли малко времето, няма ли да поразвлечете малко тия потичета? Поразвлечем абсолютно всичко накрая. До къде? До последно. Само по парфюм. Само по парфюм. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.